Молитва към Света Троица за спасението на България. Боже Отче, Боже Сине и Боже Душе Свети, не три различни богове, а едно божество в Троица, единосъщна и неразделна, вседействена и животворяща, като поверени на Тебе сега и во веки веков и дори до свършека на света от Твоя всеизряден служител, светител Евтимий, патриарх Търновски, ние, Твоите грешни раби и Негови недостойни чеда, Ти се молим. Прости нашите съгрешения, помени и всички наши врагове, които ни вършат зло, а не им въздавай според делата им, а според Твоите велики и богати милости ги обърни в светата, православна вяра и християнско благочестие. Утвърди Твоята православна църква да остане непобедима за адовите сили. Народа ни укрепи в изпълнение на Твоите спасителни заповеди, като го опазваш от гибелните суеверия и секти и от коварствата на слугите на идващия антихрист. Свещеният наш клир издигни на висотата на Твоето непорочно служение. Притча ни запази непоколебим в ревността по Тебе. Власт имащите омъдри и смири под Твоята всемогъща десница. Дарувай победи на православното ни воинство над неговите врагове. Вразуми съдиите ни да бъдат справедливи и безкорисни. Умилостиви сърцата на богатите и дай търпение на бедните, като не ги лишаваш от насъщният хляб и им помагаш във всяка нужда. Праведните помилвай, на грешните дарувай покаяние, заблудените изправи, болните излекувай, слабите укрепи и удостой всички нас да Ти въздаваме непрестанна хвала и благодарение. Така защитени от Твоята непобедима сила и опазвани от крепкия умофор на Пресвета Богородица, обдарувани с молитвите на всички Твои светии и особено на нашите български светии, да достигнем всички до познание на истината, която е в Тебе и единствено в Тебе, единия Бог в Троица, свята, единосъщна, животворяща и неразделна, в Отца, Сина и Светия Дух, и да получим вечното и всеблаженно спасение, което си приготвил за уния, които Те почитат православно, сега и всякога, и во веки веков. Амин.